Започва и последната част на предизборния диспут по Хоризонт, регламентиран споразумението между Националното радио и политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Всеки участник и сега ще има по 7 минути, а поредността е съобразена с жребия на ЦИК. Темата днес е как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Дискусията можете да гледате на Facebook страницата на Хоризонт и на Facebook страницата Аз избирам с БНР. Гости в студиото сега са Минчо Христов от движение на непартийни кандидати и водач на листите в Първи мир Благоевград и Трети мир Варна. Доктор Радослав Радославов от Българска социал-демокрация Евролевица. Той е водач на листата в Десети мир Кюстендил. И Боян Расате от Български национален съюз НД, водач на листите в 14 мир Перник и 25 мир София. Здравейте, добър ден! Здравейте! На финалната права сме. Кампанията изтича. Успяхте ли да убедите избирателите? Как го направихте? Какво е различното, което им предложихте? Господин Христов, с вас започваме. Различното на движението на непартийните кандидати е, че ние излизаме с това, което сме правили досега. Аз съм бил в два парламента. Всеки може да отвори сайта на парламента, да види законите, които съм внасил. Тоест, това, което ние обещаваме, ние сме го правили. Другото различно е, че ние нямаме партийни началници, и искаме, когато влезем в парламента, нашите депутати да гласуват по съвест, без да се съобразяват с волята на тази или онази партия. Тогава много биха попитали какво ви обединява. Ако един е за НАТО, друг против НАТО, ако... Нашата програма. И аз използвам случая, тъй като напоследък се появиха някои версии, което показва обаче, че ние наистина растем и някой се притеснява от нас. Появиха се фалшифицирани версии на нашата програма. Затова аз използвам случая да маркирам с няколко изречения основните неща. Най-важното, което е според нас, България трябва да бъде зона на мира, да не бъде въвлечена във войната, която е на изток от нас. В този смисъл движението на непартийните, първото нещо, което ще предложи, е решение на парламента за пълен, обявяване на пълен неутралитет от страна на България. Защото и двата народа са братски народи, и украинския, и руския. Момчетата, които загиват в момента там, и украинските, и руските момчета, загиват на празно, според мен. Или, може ли да ви задам един въпрос? Не знам дали биха били от времето, но ако ваш съсед на горния етаж бие жена си, вие как ще постъпите? Ще си замълчите, не, защото и жената, случай, и мъжа са ви приятели. Значи, директно ви казвам, ние от движението на непартийните осъдихме нападението на Русия над Украина. Но преди 7 години ние предупредихме, че бомбардировките от страна на украинската държава срещу Донбас също трябва да бъдат осъдени от международната общност. И тогава предупредихме, че тази ситуация ще доведе до война. Ето затова ви казвам, че единствения разумен ход, това е дипломатически преговори, спиране на бойните действия и търсене на дипломатическо решение. Ще имате възможности след минути да си кажете приоритетите, да? Не, само да ви кажа, тъй като от програмата, значи България трябва да бъде зона на мира. Второ, трябва да бъде отменен незабавно статута на търговските дружества. Да не позволяваме хора да умират на стълбите на болниците. Премахване на доплащането в болниците, ДДС върху лекарствата, таксата за посещение при лекар. Трето, драстично увеличение на пенсиите чрез незабавното им преизчисляване и повишаване на коефициента за прослужено време на 1,5. Ежегодна индексация. Всичко това аз лично съм го предложил преди 17 години, ако това беше прието от тогавашния парламент, 40-то събрание, пенсиите на хората щяха да бъдат два пъти по-големи. Разбира се, мога да продължа увеличение на доходите съобразно инфлацията, въвеждане на необлагаеми минимум от 1000 лева, т.е. хората, които получават до 1000 лева, да си спестяват тези 100 лева данък, които държавата им иска. Строг държавен контрол върху монополните дружества, ток, вода, парно, банки, горива. И изключително сурови мерки срещу спекулантите.
наказателна отговорност за спекулантите. Това е съвсем накратко основни неща от нашата програма, референдуми по всички надявам важни се, въпроси. Имате и отговор на въпрос от къде да дойдат парите? Разбира се. Парите ще дойдат от кражбите, например, от държавни поръчки 10 милиарда на година. От кражбата на българското злато някъде около 5-6 милиарда на година по сегашните цени на златото. От кражбата на ДДС 3 милиарда и половина. Ето оттам ще дойдат. Добре, да включим и доктор Радославов. Вие с какво усещане сте? Успяхте ли да убедите избирателите? По какъв начин го направихте и какво различно им предложихте? Ние сме много различни и сега вие зададохте един въпрос на моя колега. Откъде ще дойдат парите? Ние имаме отговор откъде ще дойдат парите. Това е заради неговата теза за увеличаване на социалния разходи. Ние имаме отговор и това е икономиката. Нашия център на програмата е икономическа програма за ускорено догонващо развитие, но преди това трябва да се овладее кризата и да се тушира по някакъв начин инфлацията. Залагаме на 15 проекта, които имаме в рамките на тази програма. Имаме една цялостна визия за развитие на България. България е в много тежка икономическа и социална криза и това не е от сега. Не се говори за тежкото социално разслоение, за беднотията в страната. Според мен се говори, но кажете вие какви са вашите решения. И решенията са такива. Да, по първо, какъв начин? Трябва по линия на нишови стратегии, а това са 4-5 продукта. Продуктова визия, с които ние да излеземе на пазара, да възстановиме по някакъв начин първо селското стопанство. Ние изнасяме суровини, изнасяме пшеница, изнасяме царевица и има огромни латифундии в България. Вместо да имаме готови храни, биохрани и които да ги изнасяме навън. Това е едното решение. Другото решение е конкретно в областта на някои други области, като фармацевтика, където имаме добри позиции. Имаме и други проблеми, които трябва да се решат в промишлеността. Любопитно ми е вашето решение за инфлацията. Споменахте я. Да, решението има го. Макроекономическо решение. Ние имаме хора, които са макроекономисти и то много великолепни. Единият професор Гравет Минасян, професор Томов, които имат конкретни предложения за инвазия на държавата в областта на инфлацията. В момента не се прави нищо, само се наблюдава и се констатира. Господин Расете, вие успяхте ли да стигнете до избирателите? С какво показахте, че сте различни? Надявам се, чрез вашите предавания да стигнем до избирателите, защото физически не успяхме да стигнем до избирателите, тъй като ние не сме участвали в управлението и не сме откраднали пари, с които да обикаляме същите тези, които сме ограбили. Те не са откраднати, те са от субсидия, ако визирате партиите в парламента. Не, не са от субсидия. Партиите, които са в парламента и парите, с които те обикалят и се срещат с избирателите, са откраднати от техния джоб. От техните ниски заплати, от техните разрушени предприятия, от техните мизерни пенсии и така нататък. Законът е такъв. Щях да кажа, че ние сме различни, но преждеговорившите вече го казаха, че са различни, от което следва, че ние не сме като тях. На нас ни е чуждо лицемерното говорене, в което се обявяваме за неутралитет на България, докато в Украина умират жени и деца и вместо да си живеят детството, се събират пари, с които да им се слагат протези на ръцете и на краката. За нас Русия е агресор и Путин е комунист, който трябва да бъде спрян. Но вижте, доктор Христов каза, че в крайна сметка Русия е братска страна. Нищо, че ни е обявила за неприятелски, вражески. Доктор Христов може да... И Украина също е братска страна. И Украина също споменахте, да? Аз не се очудвам от позицията на доктор Христов. Тя е същата и като позицията на доктор Копейкин. И двамата са в близки отношения с БСП. И двамата са русофили. И двамата от години говорят против европейската култура и европейските ценности. И двамата са много загрижени за бъдещето на пенсионерите, за техните социални придобивки. Ние обаче сме националисти. И не ви вълнуват пенсиите на хората? Ние сме единствените хора, които се вълнуват от бъдещето на своя народ. Затова сме и националисти. Всички останали се интересуват от субсидиите, от своите политически партии и разбира се са влюбени в тези две неща.
Но пенсиите не ви вълнуват? Разбира се, че ни вълнуват. Аз имам майка, която преживява с мизерна пенсия. Защото е вдовица и защото държавата не се погрижи за нея. Но имате ли решение как да оправите? Имаме решение, пенсията. Да. Имаме решение. Решението е едно и то е единственото вярно. Онези хора, които извършиха прехода, са наследници на Българската комунистическа партия. Нейни активисти, партизани и атаци. Тези хора сложиха ръка върху политиката, тези хора сложиха ръка върху икономиката. И докато тези хора продължават да са активни в политиката и в икономиката, пари и нормален живот за нормалните хора няма да има. Това означава незабавна декомунизация. Такава, каквато направиха Литва, Латвия, Естония, Полша, Румъния. 30 години по-късно. Не е ли малко късно и хората имат реални проблеми? Тоест, късно е, разбира се, но... Това, ако е вашия приоритет... Не, това не е мой приоритет. Искам да обясня защо говорим за тази декомунизация. Без декомунизацията всички останали решения, които се взимат, ще бъдат на парче и ще увисват във въздуха. Защото инвестициите, които идват от Западна Европа или от други фирми, те отиват в джоба на тези роднински, идеологически кръгове, свързани с тази партия и с Държавна сигурност. Нищо не достига до обикновения човек. Къде сме тръгнали ние да строиме къща, когато не сме излели здрави основи? Господин Христов, ако влезете в Народното събрание, кои са партиите, които са ви близки, с които бихте работили заедно, бихте се коалирали? Знаете ли, ако хората ни изберат, имаме необходимото мнозинство, движението на непартийните ще управлява самостоятелно. Ние имаме съответните експерти. При нас, между другото, е бившия министър на околната среда Асен Личев, който спря вноса на отровен италиански буклук. Знаете, че и аз миналата година внесох в парламента подобен закон за спиране на вноса на отровни буклуци в България. При нас е Славчо Велков, експерт по сигурността. И много други, да не споменавам. Това са известни експерти, които ние ползваме често, но да, не се очертава една партия да спечели мнозинство. Не знам откъде идват вашите. Значи, казвам ви директно. Ние от движението на непартийните кандидати, и това е официалната позиция, както сте забелязали, не участваме в никакви предизборни договорки, дискусии, дебати и така нататък. Ние не може да говорим, няма какво да си кажем нито с ГЕРБ, нито с ДПС, нито с хората от Да България, които отнеха пенсиите на хората на времето. Те направиха тази престъпна пенсионна реформа, които приватизираха българските предприятия за без пари. Кремиковци за 1 лев, Нефтохим за 100 милиона при условие, че струваше няколко милиарда и така нататък. Ние нямаме разговор с Христо Иванов, хората на Жорж Сорос в България. Нямаме разговори с Продължаваме промяната, които спряха руския газ, за да купуват пак руски газ, само че чрез посредници, заради което всички ние извадихме от джоба си на месец по 120 милиона да дадем на тези техни посредници. Тоест с тези хора нашия разговор ще бъде от парламентарната трибуна пред очите на целия български народ. Разбрахме ви, оставете си всичко, да. Не, казвам ви директно, всичко, което е добро за хората, ние ще го подкрепим. Но всичко, което е лошо, ще вдигаме шум и ще се противопоставяме с зъби и ногти в следващия парламент. Доктор Адосов, ако ви се озовете в Народното събрание, с кои са партии бихте работили заедно? Кои са ви близки? Няма да работим с партии, които са от статуквото. Кои са те, защото малко се размива последно време? Ще ви кажа, това е ГЕРБ, това са Продължаваме промяната, които подмениха протеста, това са и други формации, които продължиха този неолиберален модел на развитие на България. Неолибералният модел унищожи България в икономически и в социален смисъл. И в тая посока с тях няма да имаме никакви взаимоотношения. А кои са ви близки? Близки са ни партии, които са близки до нашата социал-демократическа програма, партии, които искат да спрат деградацията и разпада, партии, които искат ново икономическо и социално развитие. Не е честно да ги кажете на избирателите, които са тези партии, има, които са ви близки? Например, БСП е една от тези партии. Това е партията майка. И на двамата събеседници партията майка им е близка, защото и двамата я пропускат. А партията майка беше онази, която разпредели баницата.
включително и на тези, които те цитираха като либерали демократи. Защото сегашните либерали демократи всъщност са бившите комунисти. Бихте могли да отговорите, да, ако имате, да, ако искате. Да, по-късно ще отговоря. Искам да обърна един момент в нашата програма, който така стои в страни. Ние сме за провеждане на една нова регионална политика в страната и за реформа на администрацията. В България има твърде много области, които са пълни с администрация и общини, които не провеждат нормална местна политика. Това са 265 общини с изключително много администрация и хора, които всъщност само получават заплати, а не вършат нищо. Ние сме за комасация на тези общини и за намаляване на административния апарат, което по принцип е правилният ход. А колкото до партията майка, тя има представители навсякъде. При нас няма. При вас може и да няма, и това е радващо. Добре, но с кого бихте се коалирали? На какви компромиси сте готов? Не успявам да разбера. Аз казах само партии, които приемат част от нашата програма. Кои са? Мисля, че честно избирателите да знаят. Аз казах БСДД, ние са близки. От тези, които са в парламента български, които се очертава и социологическите проучвания дават напред в класацията за влизане, т.е. да минат 4% бариера, Български възход, БСП. С Български възход бихме работили. Познавам генерал Янев. Мисля, че там има възможности за коалиране. БСП? БСП трудно. ДПС? ДПС не, никога. Възраждане? Възраждане по някои въпроси. Бихте работили заедно? По някои въпроси. Демократична България, продължаваме промяната, казахте не. Демократична България не. Не. Добре, господин Расате, вие сте сега, кои са коалиции, кои са партиите, с които бихте работили заедно, бихте направили, например, коалиция, ако влезете в Народното събрание. Добре е да ги цитирате, защото ми се струва най-честно към избирателите. От всичко казано до тук, стана ясно, че в България има твърде много партии, които водят корена си от едно и също място. Държавна сигурност и Българската комунистическа партия. Ние никога не сме влизали в каквато и да е договорка или коалиция. Аз никога не съм бил депутат в който и да е парламент. Слава Богу, защото компанията там едва ли би ми понесла. Не бихме влезнали в коалиция с нито една от популярните или по-малко популярните политически партии, защото ние считаме, че така наречения демократичен преход беше добре контролиран от онези, които го извършиха. И всички негови производни са тумори за българската държава. Това, което аз бих добавил. Ако Български национален съюз има възможност да управлява, би намерил такива партньори, с които да намерим общ език. Дайте конкретно пак. Език, къде ги виждате? Общ език за намаляване броя на политическите партии, за осветяване на бившите комунисти, за разкриване на банковите им сметки, за конфискация на имуществото им и неговото преразпределение. Партия КОТ, Демократична България, това ли е? Демократична България категорично не можем да ги вкараме в каквито и да е сметки с нас, защото това е една неолиберална болшевишка също така партия, която се представя за демократична, но всъщност се ръководи от добре обучени кадри на държавна сигурност. Моля ви да кажете, ако влезете... Другите патриотични организации, даже не искам да ги коментирам, защото всичките те взеха така една отявлена русофилска прокомунистическа позиция. Тук говорим за ВМРО, която се ръководи от един добре осветен доносник на държавна сигурност. Говорим за русофилската партия Атака, от която аз можех да бъда кандидат и можех и да бъда депутат още през далечната 2005, но както и друг път съм казал, не, това е моята мечта. За Възраждане категорично не може да говорим, нали, защото там нещата са много продажно психопатски. Други не знам, ако трябва да ги изброяваме, твърде много са партиите. Не изброихте тези, с които бихте работили? Не сме ги проучили, не знаем кои са те в момента. Добре, а ако влезете в Народното събрание, кой е първият проект, който ще внесете? Този за държавна сигурност или? Питам ви, защото хората имат конкретни проблеми. Инфлацията, например.
Разбира се, че инфлацията е проблем. Този проблем с инфлацията е и за мен проблем. Когато отида сутрин да си наля бензин или да си купя хляба, инфлацията удря и моя джоб. Всички сме го констатирали, но дали имате решение? Вероятно ще намериме решение. Аз не съм икономист. Имате ли хора? Позицията на Български национален съюз е такава. Ние не сме специалисти по всичко. Ние считаме, че политиката трябва да се ръководи от доблестни мъже, които имат кураж и гръбнак да отстояват верните позиции, но ние смятаме, че трябва да се допитваме до професионалисти. Кои са за те? Това, те за трябва да са във вашата партия. За това не е необходимо да са от нашата партия. Нашата партия е твърде малка в сравнение с целия български народ и потенциала, който народа има. Това, което ние считаме за правилно, е в парламента да заседават не партийни марионетки, а да заседават хора, които са професионалисти. Това е нашата визия за управление и за смяна на системата. Парламент изграден на съсловен професионален принцип. Там се вземат решенията, там излизат предложенията, които се отправят към Министерския съвет. Министерския съвет взима най-правилното решение и носи персонална лична отговорност за всяко взето решение, а не както е сега, колективно, безотговорно да се подминават грешките. Господин Христов, ако влезете в Народното събрание, с какво започвате? Кой е първия проблем? Може както да не отговаряте, имате 30 секунди, може да си ги оставите. Таван на цените, увеличение на пенсиите, въвеждане на необлагаем минимум. Смисъла на всеки политик е да направи така, че хората, които са го избрали, да живеят по-добре. Това е смисълът на политиката според движението на непартийните кандидати. И ако погледнете всички закони, които ние сме внасили, включително и миналата година, са точно за това. За намаляване на цената на водата, като загубите се прехвърлят към водните дружества, не към сметките за хората. И всичко е в името на хората. Това са забравили българските политици от политическите партии и това ние от движението на непартийните ще се опитаме да го променим. Доктор Радославов, вие успяхте ли за този един месец кампания да направите популярни вашите експерти? Дали това няма да е някакъв минус? Мисля, че доста добре е осветлено българското общество за нашата програма. Излизат нашите експерти. Първо, което мисля, че трябва да се направи, се присъединявам към колегата, това трябва да има въвеждане на пределни цени и криминализация на спекулата. Безпощадна борба с спекулата не се прави, трябва да се прави. И друго, което е важно в тая посока, търсене на някакви възможности за икономически решения. И споменах тук за нашата стратегия, трябва да се акумулира целият потенциал, който в момента има България от експерти. Политиката е работа не само на говорене, политическо говорене, а преди всичко на експертни решения. И в тая посока ние имаме хора, които биха били полезни за България. И то специалисти. Единият е ректора на Тракийския университет, професор Иван Станков, професор Лъчезар Аврамов, 12 души професорски състав имаме, хора, които са абсолютни експерти в своята дейност. И това са хора, които още от първия ден имат готови решения. Социологическите проучвания обаче не ви вкарват в Народното събрание. Това доколко ви тревожи? Социологическите проучвания от край време са едни и същи. Това е платена, бих казал, манипулация. От край време. Знаеме как се плаща, кой го взима и по какъв начин те вкарват в избираемата светла част. Това не е от днес. Тази манипулация с изборното гласуване едва ли от социолозите, нали? Те дават някаква прогноза. Социолозите а партиите са спечелили доверието си. Социолозите непрекъснато и точно манипулират. Много се извинявам. Добре, господин Расате, вие имате 32 секунди, може би да ги използвате като последно послание към хората, за да гласуват за вас. Прави впечатление, че политиците в България мислят много ограничено и говорят с неща, които са добре познати на хората. Пенсии, заплати, корупция и така нататък. Сякаш сме на някакви общински избори. Трябва да увеличим хоризонта и да разсъждаваме в по-големи мащаби. Ние от Български национален съюз искаме да направим България отново велика. Когато това се случи,
Естествено е, че хората ще живеят добре. Естествено, че ще имат високи заплати и пенсии. Така че, който иска да живее добре в една нова и велика България, да избере номер 16. За съжаление, Минчо Христов, не му останаха думи, минути за заключителни думи, така че ваш ред е, доктор Радославов. Ние имаме, казах преди малко, решение. Кое е най-главното? Икономиката глупак. Това е на Бил Клинтън един призив. Всичко се върти около икономиката, оттам започва и там свършва всичко. Ние трябва да направим всичко възможно, за да се спре тази деградация на България и тя да се превърне в един регионален политически и икономически лидер тук в района. Това е пътя. Другия път е изчезване на страната, демографски и всякакси. С номер 26 за социал-демократическата алтернатива. Благодаря ви, успех ви пожелавам на изборите на 2 октомври. Всъщност така завършва днешния диспут на тема как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Гости в последната част бяха Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати, водач на листите в 1 МИР Благоевград и 3 МИР Варна, доктор Радослав Радославов от Българска социал-демокрация, Евролевица. Той е водач на листата в 10-ти МИР Кюстендил и Боян Расата от Български национален съюз НД, водач на листите в 14-ти МИР Перник и 25-ти МИР в София. Благодаря ви, че бяхме заедно. През последните 2 часа и половина лично аз чух различни идеи, някои от които доста странни. Имаше и такива, които въобще не разбрах. Надявам се, вие да сте го направили. Затова ви призовавам. Мислете. Но накрая отидете да гласувате, защото изборите са на 2 октомври. На 3 вече ще е късно. Приятен ден, бъдете здрави!